temos você ainda e graças estão ficando estereótipo. Ai, tu... Bravo! Vem! Ai, que vai ser? Mamma, eu acho! Porque se fosse culi! Porque se fosse culi! Igual, Красно си готин. Усмивка. Но те винаги усмихнат. Това е шампиона по водна топка от Чезар Бойчев Георгиев. Сега се гмурва. Прицелва се във вратата на противника. Йони, пази вратата! Пази вратата! И 1-0! За отбора да са черните гъщета, червената ивица, оранжевите обаче не отстъпват. Пази вратата, Йони!